1965, в Том Петлина сборникът «Искрата на Белото братство на Вейни Свири», Мария Тодорова, една от най-приближените ученички на учителя Петър Дънов, признава. И аз не знам защо се случи така, че ние почти нищо не знаехме за учителя, за неговото семейство, за рода му, за детството му, за следването му в Америка, както и за ранните му години. Когато аз дойдох при учителя, около мен имаше възрастни брати и сестри, които изобщо мълчаха и не разказваха нищо. Учителят беше забранил да разказва опитностите си и всичко, което знаеха около него. Тогава бяха започнали атаките от духовенството срещу учителя. Другата причина бе, че възрастните приятели тогава не взеха насериозно да проучват и запазят онези устрани данни, които знаеха за рода на учителя и за ранните му години. Мария Тодорова е права. Оказва се, че ние наистина малко знаем за ранните години на учителя. Липсата на достатъчно и то достоверна информация за тази част от биографията му е дала на някои стари брати и сестри поле за доста творчески подход към попълване на тези празнини, включително и на Мария Тодорова. Затова, когато говорим за учителя и неговите млади години, с право можем да кажем за него непознатия Петър Дънов. Така се случи, че последното десетилетие посветих на попълване на части от мозайката от ранния живот на учителя Петър Дънов, а тя още далеч не е попълнена. На базата на това, което съм открила и обсъдила с сестра Величка Драганова, искам сега да споделя някои от своите тези и хипотези с вас. Ще отделя особено място на изясняването на трите ключови момента от живота на младия Петър Дънов в периода 1884-1897, които определят бъдещият му духовен път, а именно тежко заболяване през втория срок на учебната 1883-1884 година. През същата година предправена смъртта Петър Дънов преживява духовно обръщане и се обещава на Господа Исуса Христа. Трето, духовното посвещение на Петър Дънов на 7 март 1897 година във Варна, което днес ние заедно честваме като празник на учителя. Нека да проследим хронологията на събитията. Заболяването. Както споменах, първият според мен ключов момент в живота на Петър Дънов е тежкото му боледуване през пролета и лятото, може би и есента, 1884 година. Той не завършва с изпит учебната година, както е по регламента. Това научаваме от личната му страница в главния списък на учениците от 4-я клас на Реалната гимназия във Варна за учебната 1883-1884 година. Там колонката за оценките, ето тази колонка, виждате втората, е празна. А графата за бележки, това е графата за бележки тук, е записано, не е държал изпит по болезен, но ще държи по представление на докторско свидетелство. Болестта явно е продължила дълго, защото нито през есента, нито през следващите две учебни години, 85-86, името му фигурира в списъците на гимназията. Няма данни за положен изпит. И това е важно да се запомни. Не е завършил реалната гимназия във Варна поради болест и няма диплом от нея, както някои мислят. Обещание, че е поведувал тежко през 1884 година и какво се е случило с Петър Дънов по време на това дълго поведуване, ще разберем след малко. Сега виждаме известната ни снимка, публикувана в статия на директора ЛАД, директор на Американското научно предприятие училище в Свищов. Статията е вид отчет за работата в училището през учебната
1885-86 година, публикувана е през месец септември 86 година, виждате в това американско списание, в том 68 през 86 година. В нея се пояснява, че седналите четирима на първият ред, ето ги тези четиримата на първият ред, са току-що дипломиралите се на 26 юни 86 година в училището пастори Иван Димитров, Петър Василев, Ванчо Тодоров и Иван Тодоров. Това е първият випуск на училището. На втория ред, както съобщава директора Лат, прави тези двамата, се виждат учениците Христо Бъчваров и Петър Дън. Това е Петър Дън. На които, забележете, предстои да се дипломират през лятото на следващата 1887 година. Така че ние можем да свържваме тази снимка, макар че тук пише тази снимка, да можем да я свързваме с дипломирането на учителя. Това ще стане на следващата година. Директорът Лапта дава кратки сведения за всеки от присъстващите на снимката. За Петър Дънов съобщава, че е син на свещеник и че се обучава при тях в училището от години и половина. Следователно, Петър Дънов е напуснал Варна и от януари 1885 година, тъй от втория срок на учебната 84-85 година, продължава образованието си в Методистското евангелско училище в Свищов. Тук наблягам, че след 2 години и половина обучение там, на 24 юни 1887 година, той получава атестат за завършен пълен 5-годишен курс на обучение в богословски отдел на Американското научно-богословско училище. Това е възможно заради признаването на 3,5 години обучение във Варненската реална гимназия в период 80-84 година. Говорим за това, че значи, получил атестат за 5-годишно обучение. В статията на директора Лат следват кратките разкази за причините, довели до духовното обръщане на всеки един от шестимата и решението им да се обучават за методистки проповедници в училището, написани от тях самите през месец юни 86 година. Ето и личното обяснение на Петър Дънов от лятото на 86-та година. Ще го прочета отново, защото това наистина е забележително. Знаем две причини, които ме доведоха до обръщането. Първата причина беше четенето на религиозни книги, а втората беше заболяване, което ми помогна да се посветя изцяло на Христос. Докато бях още млад, чувствах сила, работеща вътре в мен, която ме водеше към цел и която тогава не можех да разбера. Баща ми имаше няколко религиозни книги, които ми четеше. Аз се чувствах твърде жалък, но не следвах истината. През 1880 година баща ми ме изпрати в гимназията във Варна. Тук спирам, за да подчертая. Това показва, че той не е живял във Варна до тази година. През 5 години, които прекарах там, постоянно чувствах душевна борба между добро и зло. Често ходех и разговарях с някои от братята, верните, относно истината, но моето закоравяло сърце не следваше Христа. Тогава бях в твърдо окаяно състояние, но Христос ми помогна. Бях поразен от болест, която ме доведе почти до прага на смъртта. Когато се почувствах толкова безпомощен и си мислех, че скоро ще седя пред Бога, аз реших да следвам Христа и със сълзи на очи молих за опрощение на греховете си. Скоро след това здравето ми се възстанови. Моето желание е да бъда завинаги Христов и да свидетелствам за Него. Това желание и обещание на 20-годишния Петър Дънов да бъде завинаги Христос е вторият ключов момент от живота на Петър Дънов според мен. Желание вследствие на дълбоко страдание. Това е изключително събитие, което преобръща живота на тази млада душа и е насочва твърдо в духовния път. Моят професор в университета казваше, че ако Данте не е бил изгонен от Флоренция за 25 години и не е страдал за починалата любима Беатриче, без тези страдания нямаше да напише трилогията Божествена комедия, тъй че голямото страдание понякога е дар Божий. Третият
ключов момент е свързан с следващото изключително събитие в духовния мир на Петър Дънов. След мистично изживяване през 1897 година, той приема задължението си на духовен учител на българския народ. Това духовно задължение Петър Дънов следва неотклонно до края на земния си живот. И отново за датата и мястото на това интимно духовно изживяване има безброй неясоти, неясноти. В публичното пространство, на базата на спомените на възрастните брати и сестри, доскоро се пишеше и говореше за дати. 3 март 897, 9 март 897, 7 март 898 и 7 март 1897 година. Последните 4-5 години публичното пространство за дата на мистичното посвещение се наложи денят 7 март 1897 година, а за място на събитието село Тетово Русенско. А дали това е ставало село Тетово? Личната ми теза е: подкрепям датата 7 март 1897, а за място на събитието приемам Варна, а не село Тетово. Какви са основанията? Основанията ми. Ето най-раното детективче на Петър Дънов. Той от 1887 година, виждате докато за 2 ноември 1887 година, на гърба на тази хубава картичка е написано също Русе 1887 година. А тук виждаме текста по грифите, който вече фигурира в издаването на Хил и Месия. На следващата трета страница ще видите записката, която мисля, че води, че ще даде обяснение на това, за което говоря. Погледнете тази страница. Ето тук, разрешете, ще си сменя очилата, че не виждам. Това е страницата, за която говорим. Ето тук е записано на 13 март. Текста съм го изнесла тук. На 13 март 1888 година имахме в село Тетово един разговор, в който и дядо Поп присъства. Разговаряхме в кръчмата. Забележете годината. 1888 година. Тетово се споменава във връзка с тази дата. На същата страница ще ви помоля да погледнете внимателно. Малко по-надолу имаме вече, се пренасяме в 96-та година, месец януари, а съвсем отдолу е март, дали е 7 или 17, 97 година, за който момент говорим в момента, това аз не съм сигурна, защото това е препис на Мария, на Тереза Киремичиева. Извинете. Възможно е да е или 17 или 7. Фактически с тези думи започва Хилари и Месаи да пише учителя в този свой бележник, първият му бележник по хронология. Забележително, както казах тук, е, че посещението в Тетово и евентуалната среща с баща му там се осъществила в 1888 година, 9 години, забележете, по-рано от спорната 1897 година. И затова няма как името на село Тетово да бъде свързано с ключовата за Петър Дънов 1897 година. Имам още няколко аргумента в подкрепа на моята теза, че село Тетово е спомената от учителя в тефтерчето му по друг повод. След завършване на Американското научно-богословско училище, една учебна година, 1887-88, Петър Дънов е преповедник и учител в началното методистско училище в село Котанца, Русенско. Изпратен е там от българската методистка мисия в Русе. Постига много добри резултати в работата си с
децата и техните родители. Факт, който убедил мисията да изпрати Петър Дънов от есента на 1988 година да продължи образованието си в методистката семинария Белград, Медисън, щата Нью-Йорк, САЩ. И именно, докато е село Потанца, той посещава близкото село Тетово на 13 март 1888 година. Тетово се намира на около 10 км от Потанца, вероятно, за да проповядва. За тия слеза и тяло Бог присъства, може би наистина се крие известието, че се е срещнал в кръчмата и с баща си поп Константин Дъновски дошъл от Вайна. Но толкова. И седатата 7 март 1997 година Мария Тодорова, предената на учението сестра, разказва поредицата и изгревът на същата страница, за която четахме в началото. Учителят лично ми е показал своето тефтерче, което той собственоръчно бе написал, че Божественият дух слиза върху него на 7 март 1897 година стар стил. Така че новораждането на учителя чрез духа започва от тази дата. Но Мария Тодорова не споменава мястото, но осъществяване. Говорим за новораждането, за слизането на духа върху учителя. А веднага продължава с разказ за семейството на Петър Дънов и по-точно за баща му поп Константин Дъновски. В разказа и за дядо поп Константин се споменава село Тетово и че там в кръчмата са разговаряли баща и син. Сведение, кореспондиращо с датата 13 март 1888 година. Но се намесват в разказа и личните мистични преживявания на самия поп Дъновски на Владини през 1854 година, когато той претърпява, си спомняте, корабокрушение при бреговете на Солун и когато посещава Солунската черква Свети Димитрий и неговото мистично изживяване, описано в неговите спомени. На предишната 465-та страница, след указаната сакрална дата за Петър Дънов, 7 март 1997 година, Мария Тодорова не назовава мястото на събитието, а на следващата 466-та страница отново говори за сакрални моменти и тогава именно споменава село Тетово, но не споменава дата. Така разказът и в тази част става много противоречив и объркващ. И не е чудно, че на читателя не му се дава друга възможност, освен да съчетае двете фабули в едно сведение, макар и с разлика във времето от 9 години. И днес в пространството да шества следното изречение. Духът слиза върху учителя Петър Дънов на 7 март 1897 година, в присъствието на баща, докато са били в една кръчма в село Тетово Русенско. Разбирате, че няма как да е така, поне в моите очи. Но да продължим. Това е личен тефтер за записките на стенография на другата близка и предана на учителя Петър Дънов духовна ученичка Савка Кезаничиева. Точно за същата дата ето какво е записала на 20 март 1923 година. Вторник в бележника си тя. 7 март 1897, 7 март 1923 година. 26 години, откакто учителя като духовен учител е дошъл в това тяло. Днес е празник на моя учител. Празник, който само аз го знае. И повтаря, 7 март 1897 година, Варна. 7 март 1923, 20 март 23 по нов стил, София. И точно този духовен празник ние с вас сега отбелязваме. Савка Кирилечиева е добавила, че това е доверено от учителя Петър Дънов на улица Опаченска 66 в София, където от 1906 до 1926 година Петър Дънов живее и често държи беседи там. И така, при идентична информация относно датата, получена лично от Петър Дънов и от Мария Тодорова и от Савка Кирилечиева, макар и в различни години, няма съмнение,
че датата на слизането на духа върху него е 7 март 1897 година и мястото на необикновеното, третото ключово събитие в живота на Петър Дънг е в град Варна, точно както е записала Савка Кирамичиева. Имам още едно основание да приема за сигурно място на посвещение град Варна. И то е следното. На 5 януари същата 1897 година настоятелството на читалище Славейкова Варна е избрало Петър Дънов за библиотекар на домакин на читалището. Следователно той е ангажирен във Варна. Не виждам как през зимата, точно 3 месеца след избора на за библиотекар, ще тръгнат посред зима заедно с баща си за далечното за тези времена село Тетово, като че ли са били предупредени специално в Тетово да очакват този мистичен акт и там да седнат в кръчмата и да чакат духът да слезе върху Петър Дънов пред очите на баща му, като пред необходим свидетел. Простете ми, приятели, но това не звучи малко на сега. Затова аз приемам записаната от ЦАК или начина информация 7 март 1897 г. стар стил Варна за напълно достоверен. И с това въпросът за слизането на духа над Петър Дънов кога и къде за мен изчерпа. Нека продължим. Сигурно е, че на 23 януари 1895 година Петър Дънов слиза от кораб Етурия в Ливерпул, Англия, пристигайки от Нью-Йорк. В корабния дневник, много го обичам в този кораб, че е върнал учителя. Ето го корабния дневник, в който е записан, той е записан като преподобният реверент. Ето вижте тук съкръщението. Трудно ми беше да го увелича, за да го направя по-видим, това е. Той е записан като преподобният Петър Дънов. И както пише в спомените си Чичо Николай Дойн, през месец февруари 1895 година, след 6 годишно обучение в Америка и 6 и половина година пребиваване там, Петър Дънов се завръща в България. И сега отново за периода след завръщането на, след завръщането на Петър Дънов от следване в Америка, също от десетилетия се говори и пише, че до 1900-та година той е прекарал 3 или 5 години изключително уединение, самота, размишление и молитва. Наистина ли само на такава дейност е посветил тези свои години млад учителя? За духовната личност Петър Дънов, обещала се 1884 година да следва Христа, да отделя време за уединение, съзерцание, размишление и молитва е неотменима реалност. Но за високо образованата личност Петър Дънов има широко поле за изява в обществения живот на Варна и България. Ето един пряк спомен за такава обществена дейност на Петър Дънов от книгата на Димитър Войнов. На 12 май 1896 г. Петър Драгулев и други тракийци основали във Варна тракийското и британско дружество Странч, напълно независимо от курса на българската държавна политика. И започнало упорита идейна просветна дейност между емигрантите. Начало във Варна, а после и други градове и села, където живеели източно тракийци. В тая работа се впуснали мнозина и всеки вършил каквото може. Във връзка с тая дейност ще направя едно съобщение, което ще изненада мнозина, както изненада и мен, когато го научих. Райко Войников, това е чичото на Димитър Войников, ми разказа, че сред агитаторите имало един, който може би от скромност или друго, не се е явявал пред голяма аудитория от слушатели. Странният човек подбирал млади хора, сред които и Райко Войников, и говорил за националната революция на хубав език, но с прости думи, да всички го разбирали и запомнили каквото каже. Този човек е имал чудващо въздействие върху ума и чувствата на слушателите си, изказвал Петър Дънов. И когато след много години Райко Войников се научил случайно, че Дънов има последователи и поклонници в цялата страна,
Той не се изненада. Знаел, че каквато и мисъл да се роди в главата на Дънов, тя била предавана толкова убедително, че буквално магиосвала слушателите. А на 29 декември 1996 година, говорим за същата 1996, във Варна Петър Дънов взема участие в митик, организиран от същото дружество Странча. Провежда се по повод лошото положение на християнските и другите немюсюлмански народи в Турция, особено това в Македония и Одринския Милет, които продължават да живеят в робство. Митингът завършва с резолюция. Ето е цялата резолюция, публикувана в вестник Странча. А това е последният ред, ето тук най-долу, където член Петър Дън може да видите. Тя е подписана от бюрото на митинга с председател капитан Петко Киряков, Петко Воевода, и е изпратена до посланиците на великите сили в Цариград, Русия, Франция, Англия, Германия, Австро-Унгария, Италия, до българското правителство и до всички по-важни чуждестранни вестници. Допускам, че английският превод на резолюцията е дел на Петър Дън. Сега искам да ви зарадвам с една нова информация, на която поканах няма и един месец, за изявата на младия Петър Дънов. Това е реклама за концерта във вестник New Town Register от 16 юли 1891 година. Има реклама и от 9 юли, искам да кажа, която аз не съм включила тук, чийто текст гласи следното. Не забравяйте да отидете в методистката епископална църква на Нютаун следващия вторник вечерта, 21 юли. И ще чуете професор Дън. В рекламата от 9 пишеше, че той ще бъде облечен в национална македонска носия. Това малко ме размя, но същевременно ме изпълни с гордост. Значи той може би или ще вземе назаем, или носи със себе си. Предполагам, че са използвали думата македонска, тъй като българска щяло да прозвучи много невероятно, но македонска е по-позната. И така се възгорях. Ето отзивът за този процес в същия вестник, но на дата 23 юли. Концертът, изнесен от професор Дънов в методистката епископална църква на град Нютон, миналия вторник вечерта, 21 юли 1991, беше едно много успешно събитие. Професорът изсвири няколко подбрани произведения за цигулка, илюстриращи турска и руска музика. Той изпя също няколко църковни песни на ориенталски езици. Изпълнението на цигулката беше на много високо ниво и целият концерт имаше рядко въздействие върху всички присъстващи любители на хубавата и изискана музика. За мен остава отворен въпросът дали той наистина се е облекал в национална носия, тъй като тук не се споменава нищо по този повод. Но ориенталската музика или ориенталски език предполага, че е бил български език, пеел български песни. Това не се съмнява. След завръщането си в България, Петър Дънов не е само в единение, самота, размишление и молитва. Активната му обществено полезна дейност показва, че той е част от плеядата млади българи, образовали се в чужбина, които завръщайки се в родината желаят и правят всичко възможно да повдигнат духа, образованието и културата на доскоро поробения си на грамотен български народ. Наред с това тази силно изразена патриотична нагласа, Петър Дънов приема задължението на духовен учител, който се е въплатил в това негово тяло и успява с десетилетия да съчетае гражданската си позиция с духовното си задължение да работи сред българския народ за приемането от него на божествената любов, мъдрост и истина като най-ближ идеал.